Здравейте от YouTube, ще ви покажа как се прави хак на Score Hero. Здравей, Lucky Pager. Окей. И сега отивате... Трябва да го изтеглите Lucky Pager, така се пише. И натискате Score Hero. Натискате отвори меню с кръпки. Трябва да го правите на български. След това App, Reboot and Apps and Level Emotion. След това Reboot the Apps и чакаме. Това са много време да става. Към 3-4 минутки става. Защото аз съм го имал. Сега Lucky Pager. И като го изгледа, като стане, ви излезе, натиснете Go to File и натиснете Score Hero това. И натискате Install and Install. Така, инсталиране. Инсталиране и знам, че ще стане. Ще го просто хакам. От най-хубавите програми. Не от най-добрата. Има и по-хубави за компютъра, Cheat Engine, на-хубави за игри, на други за компютърови програми. Cheat Engine, аз съм хакер, хакерите в България, които правят хакове в игри. Така, натискам отвори. Така, лоудинг. Така мога да намаля звука. И плей. Да избера, например, не този. Някой си ползва да има. Е този. Да ми изберат Барселона или Реал Мадрид. Аз бях, един път бях избран в Реал Мадрид. Ама изтрих играта и са... Добре, това не съм много добър и удари гол. О, я. Глика. Добре, още 4 такива трябва да мина. За да... Добре, паса. Добре. Опа. Много силно. Гол, лайва. Това е насочена топка в ъгъла и това е пропуск. Не е гол. Така. Слагаме тук. Алмерия, браво. Палермо също ме иска, що е много добър отбор Палермо. Но Алмерия са да ви, какво ще става в Алмерия. Хедър. Тя тук. Треньора пляска. Е така. Сега гледайте прото. Удара. Не стана. Така. Бразилка за малко хора. Така. И гол. Ето сега ще Кристиано Роналдо. Защото аз харесвам Роналдо. И много хора. Така че смотрим. Но не е така. Ето го. Имам 15 такива. Опа, не. Окей. И гледайте. 08. Получавам. И чакай, това не става, не знам защо. Ми е заключено. И не знам, но предните пъти ще ставаш. И това. Ето това става. И тук живота да видите.
това беше всичко от мен. Довиждане. Благодаря ви, ако сте го гледали.